Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. В началото на 2018 година, след инициатива на кмета на Самуилово, подкрепа на местен общински съветник и хората, беше изработен по поръчка и монтиран огромен надпис с името на селото. Той е с дължина около 13 метра. Вечер е осветен. Своеобразната атракция на входа на Самуилово обаче за втори път е обект на вандалско посегателство. Този път хвърлените камъни са компрометирали една от буквите, която е пукната, друга е наранена. Не е на лична основа. Според мен това е просто на такова възпитание. Знаете, тези неща не се учат в училище, а се възпитават у дома. А децата как и какво да правят, като излязат навън. Защото започва се от тука и се свършва в затвора. В най-добрия случай в затвора. В най-лошия може и да не свършиш рано. А какъв материал е изработен надписа, за да бъде счупен така видимо много лесно? Не е лесно, защото има на още една от буквите нараняване. Явно са хвърляли деца. Според мен е доста по-големи деца, над 14-15 години. Вече имахме едно такова посегателство на едно момче, което след това си заплати ремонта на буквата. Не сме го коментирали, защото на самия ден беше видян. Така, около 300 лева излезе ремонта на едната буква. Сега виждам, че е нарушена М буквата, счупена и една от другите В, точно да. Така. Пак има опит за счупване. Вътре в самата буква имаше камък, който няма как малко дете да го хвърли от тук, за да счупи горе, и затова казвам, че е над 13-14 години. Но въпреки това, ще се обърнем към кварталните в района. Имаме няколко имена вече, за които се спрягат като извършители, и ще се види. Плюс това сме обявили и награда за информация, която ще бъде дадена, защото това трябва да е като урок, че така не се прави. Да. В село Самуилово днес започна и подмяната на дръвчетата покрай главната улица. Новите дръвчета са дарени, каза кметът Кирил Стоянов. Значи има счупени дръвчета през годината от пътно-транспортни происшествия, от вятър, и имаме такива, които може да използваме, за да подновим, да ги сменим със същите, за да няма разлика. Това е много важно, да не всяка година да не се почваме да ги чакаме да пораснат и така. Разсадника, който благотворително дарение ни прави, е разсадника на Росен Божинов в Първомай. Преди това, преди около 5-6 години, друг един разсадник, не знам как се казва, собственика му се казва Исмаил, ни подари 100 броя червена декоративна слива, която виждате. За щастие и там също, като започнахме засаждането на дръвчетата, имаше посегателства и върху тях. Но още на следващия ден ги подменяхме и така, някъде около 6-7 месеца и приключиха тези. Ние също ще направим и с буквите. Също ще направим с всичко, което се чупи и се поврежда умишлено, неумишлено. Го възстановяваме. Но да се надяваме, че все някой ще си вземе полка от това нещо. Най-вече родителите. Родителите са тези, които трябва да разговарят с децата си. Никой друг няма как да повлияе на хората, както техните родители. Кметът на село Самуилово апелира към местните жители и гостите на селото да бъдат добри стопани на всичко, което се прави за облагородяване и благоустрояване на селото. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.